Oh, Pippi. Denis, ma monkey. Denis, hey, Denis, bravo, mon cochon, bravo, opa, bravo, my money. Опасно спорить. Оставете ме кучето. Оставете ме кучето, не го закачайте. Маймуна. Маймуна. Вики, колко добре сте ме пиле. О, браво. Коли, днеска много си играеш. Пепи. А Фари къде е? Къде е Фари, бе? Ето го Фари. Фърча. Фърча. Досаждат ли ти Фари, а? Досаждат ли ти? Yeah.